Вас. Отиваме сега към кулоарите. Там е Станислав Балабанов от Има такъв народ. Здравейте, господин Балабанов. Надявам се връзката ни да е добра и да ме чувате добре. Чувам ви добре, здравейте. 10 часа и 52 минути точно. Какво се случва в пленарната зала? Все така празна ли е тя? Не работите? С фалстарт започна опита за кворум, за да започне заседанието ви? Ние се опитахме всичко възможно да направим, за да работи парламента. Цялата парламентарна група на Има такъв народ дойде днес на време, но управляващата сглобка нещо се пропука след местните избори. Заради ГЕРБ и ДПС нямаше кворума. С най-голямата си наглост хората на Кирил Петков, включително и той самия, влязоха в зала и отказаха да се регистрират. Поради простата причина, че не допускат законодателната дейност от страна на опозицията. Ето, от наша гледна точка... Да, такъв беше мотива. Такъв беше мотива, да. Примерно, ние бяхме вкарали от страна на Има такъв народ промени в закона за референдумите. Нещо, зад което заставаме от както се създаде политическата ни формация. Тоест, да не става така, когато използват опорките си да казват, че опозицията само критикува и не работи. Напротив, имаме и законодателна дейност, но те не я допускат. Любопитно ми е каква е вашата прогноза, тъй като сега в кулоарите, в неформални разговори, вие със сигурност имате малко по-различна информация или поне информация, както се казва, от кухнята на останалите парламентарни групи като нагласи. Каква ви е прогнозата? Влизаме ли в съобразно буксуване на парламентаризма? Можем ли да се озовем в такава ситуация? И възможно ли е пък много скоро да отидем и на парламентарни избори, но ви питам не в политическите ви призиви като парламентарна група опозиция, а като наблюдател реален вътре в пленарната зала и в кулоарите. Реално погледнато, според мен, в тази ситуация и на Бойко Борисов, и на Делян Пеевски им е изгодно да употребяват такива като Христо Иванов и Кирил Петков, за да може да изчистят изцяло имиджа си. И колкото повече ги задушават в тази своеобразна сглобка, толкова добре за самите тях като личности. Със съжаление го казвам, защото виждате какви са и процесите, които се случват в момента в една партия като ДПС. А иначе на база на фактите след местните избори, Продължаваме промяната са видимо нелегитимни. И тук не искам да подходя политически, а с факти. Ако видите резултатите им на местните избори, с изключение на това, че с мъка спечелиха град София, но все още не е ясно дали са го спечелили или ще има някаква промяна, като цяло те са изгубили над 350 000 избиратели само в рамките на 6 месеца. Което показва, че ерозията при тях е доста сериозна и нейни бъдещи парламентарни избори могат да бъдат изключително сериозно застрашени чисто политически. Така не стои въпроса, примерно, при Има такъв народ, които отчетохме на тези избори изключително добри резултати и използвам възможността, тъй като медиите се правят, че все едно ние не сме участвали на тези местни избори, да кажа и да благодаря първо, тъй като аз бях лично замесен в тази изборна кампания като кандидат за кмет на Пловдив. Пловдив постигна едни от най-добрите резултати за партията в България. Благодарен съм и на местната структура, за което и на пловдивчани, че гласуваха доверието ни. ГЕРБ обаче запази поста си. Извинявайте, просто ме отправяте към Пловдив и за това... Ами, ГЕРБ запази поста си, обаче видяхте с какво избраха кмета на ГЕРБ в града. С 30 000 гласа, една шеста от хората, които имат право на гласуване. Тоест, избирателите подхождат с отвращение. То въпросът за легитимността изобщо стои за цялата страна с тази избирателна активност и с тези манипулации с хартиените бюлетини, които гледахме от различни секции. Легитимност говоря и за общинските съвети най-вече. При 30% на места с недействителни бюлетини. Но да, да не влизаме в тази тема, защото нямаме много време. Исках да ви попитам конкретно за това, което се случва през последните 24 часа. Та буксува ли парламентаризма? Усещате ли някакъв такъв вятър, който духа в момента? И как коментирате това, което се случва в ДПС? Защото го загатнахте от днес. Всъщност, вече Пеевски е председател на групата на ДПС. Да, аз не мога да го категоризирам въобще като парламентаризъм, политическия процес в последните месеци. Защото това, което наблюдаваме на върха на в държавата, е срамно. Едни хора управляват без легитимност, с 30 народни представители в парламента и с почти изключително слаби резултати в цялата държава. От друга страна, след всички записи, които слушахме преди 2 месеца, днес те продължават да се опитват да ги реализират на практика. Излиза Денков, говори за смяна на кадри във всички служби с цел овладяване на всичкото това. Отстрани гледаме и един финансов министър, който тегли пореден дълг, с който тласка към държавата, към поредната финансова криза. Така че за какъв парламентаризъм говорим, след като в парламента,
хора като Бойко Борисов и Делян Пеевски определят дневния ред на обществото. Да разбирам ли от това, което ми казвате, че вие сте против заявеното от кабинета, исканата оставка на председателя на ДАНС за това, което се случи ден преди вота? Два дни преди вот, в петък. Аз призовавам, ако бяхме една нормално развита европейска държава, да видим оставките на двама министри. Този на електронното управление и този на неговия заместник. Що оставката на шефа на ДАНС? Че е спазил закона. От ДАНС получихте ли пълната информация за това, доколко проверени са твърденията за неправомерните действия на замминистъра на електронното управление? Защото беше изслушан и в комисия в парламента. Запознахме се с техния доклад и в крайна сметка, според техния доклад, заместник министъра на електронното управление бил в категорично нарушение. Даже неговия началник, министъра, е нарушил закона, давайки му възможност да разписва документ за верификация на машините. Но от край време, доколкото разбирам, аз пък заместник министри подписват и верифицират този процес. Не от край време, това е в нарушение на закона. Това между другото се чете. Преди не е било проблем за всички вас, сега изведнъж става проблем. Това се опитвам да наредя като пъзел, който наистина редим вече от две седмици. Аз доколкото съм запознат, за първи път в момента заместник министър верифицира машините. Не. Вчера ми гостува заместник министър на електронното управление, цитирам господин Кирилов, който показа онзи протокол от щаба на Ваня Григорова. И той каза, че той също е подписвал удостоверяване на машините. Искам да ви питам, като български гражданин, нормално ли е според вас 10 човека да казват на министър на електронното управление: не влизай в стаята, не снимай против всякакви правила, и някакъв човек влиза и снима и казва: ще го използвам за лична употреба. С тези факти се запознахте от доклада на ДАНС ли? И от всички свидетели, които са били на място там. Аз не съм разговаряла с тях. Скандално обаче, знаете ли кое още по-скандално ми се струва? Равносметката, след като машините не бяха част от първия тур. Скандалните видеа от Маурат, данните от Френската гимназия. Добре, че има видеонаблюдение, да видим какво се случва с хартиените бюлетини. Да вметна нещо. Да. Ние сме привърженици на машинния вот, но не когато той се използва политически от конкретна политическа формация. И в Маурат човека, който беше заснет на камерите, е издигнат от Продължаваме промяната. Хубаво е това, като го коментирате заедно с нарушенията на хартиния вот, да казвате от коя партия е издигнат въпросният човек. Ние не го крием това. Дама, това даже е обяснено и е казано много пъти. Лекичко се пропуска. Знаете ли, ако погледнем парламентарно представените партии, какви представители имат в секционните избирателни комисии, навярно всички ще се озовете в ситуация, в която имате не до там подготвени хора в секционните избирателни комисии. Вие знаете ли, например, познавате ли всичките си представители в секционните избирателни комисии в населените места в страната? Аз мога да ви гарантирам, това не е обвинение към вас. Просто законът е такъв. Ние разполагаме с определен брой хора в крайна сметка. Като кандидат за кмет на град Пловдив, в частност, мога да ви кажа, че бях запознат с всички наши 465 представители, които бяха във всички секции. За разлика от представители на Продължаваме промяната във Врачанско, нямаше представители на Има такъв народ, които подправяха протоколи. Това е, пак казвам, защо ви опонирам, за да не звучи като политическа удобна дъвка за дъвчене, защото всички формации сте в тази ситуация, че трябва да излучите много хора в различни места от страната, които вероятно ги излучват дори не вие, а вашите координатори по места партийни. И няма как да знаем на кого представителите са по-читави от другите. Извинявайте за изказа. Лошото е, че в една политическа формация вече наблюдаваме тенденция. От една страна техни министри нарушават категорично закона, застрашавайки избора на хората. От друга страна хората им по секции подправят протоколите чрез избора на хората. Така че тези действия просто показват една тенденция, която свършва някъде там в Министерски съвет, където едни други хора, които гласовете им изтекаха на едни записи, искат да овладеят неправомерно цялата държава. Как да е легитимен парламентаризма у нас в момента? Ще се съгласите ли с мен за това, че са необходими и обучения, и контрол, за да имаме повече доверие всички ние като граждани, не като журналисти, вие като политик в изборния процес, като граждани, като избиратели?
Категорично съм съгласен. Добре. Дори една от позициите на Има такъв народ в парламента е именно свързана с контрола. Трябва да сме тук, за да контролираме такива глупави политически решения от останалите. Моля ви едно изречение, тъй като времето ни приключи, но пък стана такъв динамичен разговор и нямаше как да го приключи по-рано. Вот на недоверие. Подкрепяте БСП в този вот на недоверие. Кой всъщност ще го внесе този вот? БСП ли, Възраждане ли, вие ли? Как сте се разбрали? Защото то е въпроси на комуникация между трите парламентарни групи. Мотивите са провал в отбранителната политика, ако не се лъжа. Той вече е внесен в 10 часа в деловодството. Трите формации го внесохме. Забележете, една вметка да направя. Вотът е знак към всички отвратени български граждани, които не са съгласни с ситуацията в България. Това не означава, че Има такъв народ е припозната идеологически с БСП или Възраждане, които в момента са просто част от опозицията. Има такъв Вие народ подкрепяхте да въоръжаваме, да въоръжим Украина и да изпратим помощ военна за Украина. Точно така. А другите две формации категорично се обявяваха и продължават да се обявяват против. Поради тази причина сме крайно различни идеологически. Но когато държавата е в такава политическа криза и ни управляват такива шарлатани, нормално е да има обединение и да бъде вкаран такъв вот на недоверие. Иначе идеологически ние сме прекалено десни, за да насравнявате с БСП и Възраждане. Иначе казано, подкрепяте ли отбранителната политика на правителството и в момента подписите ви стоят там под вота на недоверие и мотивите му, просто защото политическата ситуация не ви харесва? Само един последен пример по отношение, ето конкретно. Вие подкрепяте ли 50 човека да бъдат избрадени на нашата граница, за да спрат мигрантските потоци отвън? Не ме питайте мен. Аз не съм. Не, ми ето, аз ви казвам, няма как да подкрепям такива смешни решения от страни на Министерски съвет. Затова има такъв вот. Тоест имате и забележки по отбранителната политика. Категорично, разбира се. Благодаря ви, господин Балабанов. Следим какво се случва в пленарната зала. То в пленарната зала нищо не се случва, а по-скоро като реакции в кулоарите на парламента. Благодаря ви.